Руският външен министър Сергей Лавров предупреди, че Русия може да се оттегли от Организацията за забрана на химическите оръжия, след като членуващите страни гласуваха тя да получи правомощия да посочва виновниците за химически нападения, предаде Associated Press. В интервю за британската телевизия Channel 4, Лавров разкритикува състоялия се през седмицата вод Организацията за забрана на химическото оръжие да получи право да посочва отговорните за използването на химически оръжия. Русия и още 23 страни гласуваха против внесеното от Великобритания предложение. Ако тази ситуация не се поправи, смятам, че дните на Организацията за забрана на химическите оръжия ще са преброени, каза руският външен министър. Лавров отбелязва, че приетото с гласуване решение упълномощава техническия секретариат на организацията да произнася обвинителни присъди. Крачка, която според него е не само необмислена и недълновидна, а дори опасна. Тази организация трябва да работи въз основа на Конвенцията за забрана на химическото оръжие, в която ясно се казва как трябва да се изясняват обстоятелствата около инцидент, каза министърът, цитиран от ТАС. Сирийското правителство също разкритикува страните, подкрепили даването на нови правомощия на Организацията за забрана на химическото оръжие, предаде БТА. Сирия изразява дълбокото си безпокойство от изнудванията и заплахите, използвани от Запад страни, за да наложат подобна резолюция на спешното заседание на ОСХО, каза източникът от Сирийското външно министерство, цитиран от Сирийската осведомителна агенция САНА. Резолюцията ще усложни още повече ролята на ОСХО и ще доведе до парализирането й, отбеляза източникът и изрази опасения, че организацията може да се превърне в инструмент за извършване на нарушения срещу независими и суверенни държави под предтекста за използването на химически оръжия.